Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Mother Simulator. Първата ни мисия е да сложим детето да спи. Добре, сега, освен да се грижа за него, трябва да се грижа за себе си, понеже ще ми се спи и трябва да бъда максимално бърз. Бързо. Мием, направо минах през вратите. Аз съм Тарзан. Сега да си направя кафе. Не знам как да го изпия. Така. Сега ще го измислим. Слагам си кафето. Не става. Хоп! Вау! Добре, това не съм го очаквал. Трябва да побързам. Сега, казвай ми какво искаш. Хайде! Не, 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 извинявай! Лапай си! Жълта с лилави точки. Жълта патка с лилави точки. Ето я, нашата патка. Бързо. Не знаех, че мога да му взема бибата. Аз съм лоша майка. Какво искаш сега? Ти малък непослушен калпазанин. Мляко. Оле-ле. Къде му е шишенцето? Правим мляко. Не мога ли да му сложа кафе вместо мляко? Ще бъде много по-тарикатско. Така. Чакайте, разсипах му протеина. То обаче ще се наложи да си направи кафе. Чакайте да не блъсна нещо. О, демит, защо на мен не ми дава време, когато си правя кафе? Това ме бави за бога. Аз половината го изсипах обаче. Оле, не. Сипах ли му вода, май да. Добре. Слагаме протеинчето, за да има здрави бицаги и плочки. И сега бързо му го носим. Хайде. Няма да ти го пипам, спокойно не плачи, моля ти се. Какво искаш сега? О, със сигурност памперса, след като ядеш, да. Хайде. Така. Яш си го. Пудра захар, за да му е сладко на дупето. Новият памперс и моля те кажи, че съм готов, понеже нямам време. Лилаво с жълти точки, лилаво с жълти точки. Лилаво с... Това! Нали? Добре. Приключвай вече да е! О, успях! Това ми отрови живота! Сега трябва да се грижа за бебето, когато ще ми изгасне тока. Зелено с червени сърца. Зелено с червени сърца. О, не, деве! Не! Къде съм? Това не са сърца. Сърца. Е, така е много гадно. Бързо играй си. Бързо играй си. Хайде! Яде ми се, спи ми се. А това само хвърля играчките. Какво искаш? Не виждам какво иска! Не! Биберона. Добре. Искаш биба. Имаш я. Следва да си направя кафе и да ям. Добре. Ах ти гаден ток! Сигурно иска да яде в момента. Не знам, но на мен ми трябва кафе, така че ще изчака малко. И аз се нуждая от малко почивка, ей! Ще си оцеля ли устата? Оцелих си я. Така, яда им сега какво искаш. Памперсче. Яш си го тогава. Подрим. Не знам защо винаги слагам по два пъти. Огладнявам! Личи си, че съм жена. Гладна съм, спи ми се. Червено с зелени. Червено с зелени. Така, готово. Леле, сега ще изгасне. Бързо към кухнята. Стой, храната. Яш, яш, яш. Добре, близо бях. Така, поне имам доста време. Сега пак мляко. Ема, лай си го направи, бе. Като си толкова отворен. Още не може да вървим, мляко ще ми иска. Нахалник. Хората се мъчат във фермите да го издоят. Ти тука да ти го носят в устата даже. Слагаме, слагаме бързо. Хоп. Не, точно се гали. Поне да го бях завъртял. Трябва ми кафе.
Добре, това мляко ще почака малко. Каква ненаситна жена съм. Как така сърцето ми не е гръмнало до сега? Сега пък и гладна! О! Не! Добре. Не това! Хайде, приключай вече. Плюс 10! Йей! Справих се отлично! Сега предстои най-трудната мисия, която съм изпълнявал някога. Трябва да ходя до туалетната, трябва да ям, трябва да изпира 7 дрешки и да се грижа за малкото говно. Така, да се захващаме за работа. Той иска мляко, ами аз искам мляко, ама няма. По-скоро, знаете, че детето е робот, но аз се чувствам като робот в тази къща, защото аз върша всичко. Съм, не знам, като някакъв мултифункционален китайски буклук, който едва ми издържа. Така. Сега мием това. Бум. И млякото му е готово и направи го за секунди. Добре. Сега да намирам дрехите веднага. Една. Две, три, четири. Тук видях пет. И трябва да намеря още две. Така. Бум. Колко станаха, бе? Аз не ги броя. Демит. Още две ми трябва някъде май. В тази стая не съм проверил. Опет тук. Чакайте сега. Няма. Няма. Ти какво искаш? Лилаво с звездички. Лилаво с звездички. От точно пред мен си. Гладен съм! Хайде, хайде, хайде. Добре, тук имаше кож за дрехи. Оу! Ето е и последната. Само че аз съм гладен и трябва да ям. Ям хляб, за да стана по-тестен. Така. Колко е трудно само. Пъти. Готово. Слагаме прах за пране. И пак трябва да ходя да ям. Пускам. Би трябвало мисията да приключи след като изпера дрехите. Благодаря ви, че ми казахте да си пускам капака, понеже... Иначе ми вземаше по 5 секунди. А защо сега не ми дава по 5 секунди, не знам. Това и се прави? О, доста бързо. Бързо в сушилнята. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Седем. Готово. Бум. Сега да ям. И да угодим на детенцето. Понеже ние него го забравихме, какво искаш? А, биберонка. Добре. О, готови сме с всичко! Сега трябва само да се грижа за него. Прекрасно. Улесни ме максимално тази игра в момента. Дали не трябва да ги изкарам обаче оттам, не знам. Няма да ги пипам. Махам памперса. Само веднъж слагам този път, защото нямам време за губене. Приключихме ли с теб? Не, мляко! О, не! Да ям! Къде му е шишето? Ох, той е при него. Не бе! Поне няма да го мия сега. Чакай, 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 че ако го бях бутнал, трябваше да го мия. Това. Това. Их, вече не мога да си правя шегички, защото... нямам време и трябва да бързам. Хайде, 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 хайде. Ух, 3 часа ходиш на туалетна, бе. Дай ми време. А така, 19 секунди, няма що. Хладилника, защото ми свърши другата храна. О, торта! Готови сме с млякото и предполагам сега трябва да приключим или най-много още едно-две неща да направим. Приключвай. Моля ти се. Йес! О, починах. Предполагам, че ще бъде по-дълга, но това беше нашето финално изпитание. Надявам се играта да ви е харесала. Ако пуснат нови нива, обещавам ви, че ще я играя. Ако поредицата ви е харесала, може да харесате това видео, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието и уричи яхте. Бай-бай!